И здравейте всички от YouTube, аз съм Raro266 и днес ще снимаме в един много интересен сервер, който се казва, не знам му името, но в него има SkyWars и съм с Texture Pack. Да започваме. Ето го. IP в описанието, влизайте и се забавлявайте. Така, това е, дали, нали, така, сега, SkyWars, SkyWars, и идвате тук, сервер е пълен почти, и така, скачате върху това и влизате в игра. Да, ето, влизат играчи. Много е як та игра. Влизайте и се забавлявайте с нея. И така. Скина ми е малко тъп. Няма значение. Важното е да игра с нещо. Така. О, Iron Mage. Майко! Саши ги кърта, чуе. А, хора. Сега направо ще ги кърта. Так. Взимам си яйцата. И ето как се прави. Как се играе, де? Така, аз не съм много добър. Не взимайте пример от мене. Не съм от най-добрите. Сега ще си изгуба Iron Mage. Сега ще видите. Така, първо. Опа. Фък. Сега тази ще ма замера с стопки, нали? Нали? Ама ти деймидж ли ще ми взимаш? Майко, яла тук е. Биле. Майко на тази страшната е лърва. Леле, ако те фанам, брат. Яло тук е. Фък. Падам. Не. Опа. Не трябва да падате. Едвам не паднах. Фома. Зяпаш ли ма нещо? Зяпаш ли ма? Аре. Взех и двоен деймидж. Айде. Охо. Леле, майко. Аро, цели ме, ма. Подко. Веша, бати. Бати, на уба. Фак, но ми... А, фак. Оставай. What the fuck? Баси нуб. Това е баси нубката. Бе, бягай! Вижте, че паси и мяре. Когда ги пили его, мами има схема. Что за как спрай?
Чи? Нещастна. Ми какво справиш, че не съм добър? Да. Битката започва. Окей. Така, взимаме си единиките. Така. Айран меч отново. Днеска ми върви. Брадвата няма смисъл. Не, а... Леле майко. Те още не са видяли нищо от мене. Виж са. Едка спай. Вижте. Едка. Е, внимава някой тапанарът. Уу, втори айран. Леле. Какво ще ги направя са? Факю е баси педала. Драги зрители, ако съм добър, ми пишете по коментарите. Така, мисля да изиграем още 4 ринки. И това да е за клипа. 3, 2, 0, айде пускаме бе. Това. Аз по клипа. Сървър е много интересен, влезете, забавляйте се, нищо няма, както винаги. Ако трябва да има един чест, да, ето го. Лътва, това е капан, сега ще видите какъв. Да, знаех си. И... Влезете, забавляйте се. И така. Ма тук обаче не виждам... такова... Фък, не виждам чест. Чест. Къде е честа е? Уа. Ба. Я да не отгоре. Фък, нямам такова. Не знам къде ми е честа, затова съм убивам. Това беше много странно. Дет няма чест. И влизаме пак. Прайс. Окей. Оооо, това ми е любим. Любимия ми мап. Любимия ми мап. Така, аре, почвай. Вижу го е. Айде. Абе, айде. Така, дразители, тоя мап и другия и свършвам за този клип. Айде. Само още един човек, моля ти се. Вижте в датката удръхте нещо и става някаква така сива.
What the fuck? Влезе? Ау, Sky Wars. Да, съм най... жалкия. Да. Почваме. Давай, почваме. Така. Ми се падна. Право няма да ми кам. Няма да ви кам. Няма да ви кам. Кам. Сега ще... телепортация. И... взимате каквото можете. Принципно... фото почти е тук. Оооо. Бързо го взимате. Бего. Не съм кой знае какво. Аре. Майко! Леле! Уча да взема всички арен мечове. То съм уби. Бошки. Аре. Мъжки. Бозлевци. Сега обаче... а, имаме. Фък, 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 трябва да им. Виж го нуба. Яла тук е. Путьо. Путьо Пътев. Но този мап ли е, този е последен мап и това ще е за клипа. Така, катка, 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 катка. Убирате всичко, както си знаете. Трябва да намеря айрон меча. Който е някъде тук. Яш ми кура! И да, драги зрители. Това беше от мен. Аз бях Рао 266. IP в описанията и чао.